Той отива, нанася първо побоя, после се връща, взима ножа и се връща за дума на мушка. Това са дербите. И затова не можем да говорим за... Дори той не е идеал, официално, на дете. А какво? Не знам. Няма данни, че... Няма данни майката на детето да бъде дъщеря. Няма. Национална база данни, той няма деца.